Добре, аз видях. Не видяха зрителите, обаче заповядайте, господин Джамбазки. Започнете коментара след изказването на господин Хамид. Нищо добро от Обединените патриоти, въпреки че вие сте в Европа и сте малко далече от нашите си вътрешни неща. Но така ли? Много скандали генерирахте, факт, през този политически сезон или поне голяма част от тях се въртяха. Нека да започнем с това, че една част от най-важните за нас теми, като например повишаването на минималната пенсия, вече се случи. То ще се случи още веднъж. Това, което не направиха за години назад тези, които говорят, тези, които ни критикуват, колко пъти е била повишавана минималната пенсия? Можете ли да ми припомните? За 20 лева говорим обаче все пак, нали? Да, за 20 лева на първа стъпка, след това ще говорим за още 20 лева, след това ще говорим за още, след това ще говорим за преизчисление. Дано. Нали сте неясно, като политически журналист, че това увеличение се прави в рамките на бюджет, който не е гласуван от това Народно събрание? Така е, абсолютно вярно е. Няма как, миналото Народно събрание, да, но тогава бюджетът беше правен по друг начин, не са правени подобни разчети. Нека да кажем ясно на зрителите, един бюджет се прави за една година напред и там се предвиждат разходите. И не е логично да правиш резки промени във вече направен бюджет. Тут няма и как да се случи. Аз прекрасно ви разбирам, между другото, и абсолютен факт постижението, че успяхте да вдигнете минималната пенсия. И нещо, това ще продължи. Всички ни одобряваме, или поне чух някой, който да не го одобрява. Можете ли да лежите обаче само на това постижение до края се. На мандата? Не, разбира се. Обяснете скандалите, в които нееднократно. ВМРО по-малко, но в по-голяма степен. Припомнете ли един скандал, който да коментираме? Ето, например, клас прослужено време. Имаше голямо разминаване между вас, партньорите вътре, в самите Обединени патриоти. Въпрос на разговор е това. Няма причина господин Симеонов да не изразява свое лично мнение или да не прави коментари. Това след тези предложения се обсъждат. Разбира се, по-добре да се обсъждат предварително, но така не се обсъждат и се взима решението, което в случая е полезно. Както виждате, в обществото няма еднозначно решение да отпадне ли, да не отпада ли. Виждате. Имате пред бизнеса, защото той е единствения, който иска да отпадне, иначе в обществото. Бизнесмените от обществото, те да. Те създават работни места и носят стопански риск от една страна. Така че в разговора между предприемачи, служители и работници винаги трябва да се слушат внимателно и двете страни. Няма как, нали, нормално е едната страна винаги да иска. Да, разбирам ви, но защото социални предвидки, другите да искат нещо друго. Ясно, че така или иначе, само в някои от държавните предприятия се изплаща клас прослужено време, в частните фирми никой не го изплаща, така че доста формално звучи. А и някак си притеснението изглежда неоснователно преди факта, че частните фирми не плащат клас прослужено време. Така или иначе, този разговор трябва да се води в съвета по тристранно сътрудничество и изобщо там, където факт. Се осъждат отношенията между работодатели и работници и служащи. Добре, друг случай, този с задържания член на НФСП, Анелия Велева и обвиненията срещу нея за трафик на мигранти. Вие особено знам какво е вашето отношение към всичко това, към трафика на мигранти и защо към мигрантите като цяло. Бяхте ли изненадан като... Тук бих си позволил да ви посъветвам да бъдете особено внимателни. Обвинена казах. Не съм казала осъдена, така че... Не е обвинена още. А защо? Защото на тази жена политическата кариера беше съсипана. Колко пъти сте чули да се обясняват публично политическите пристрастия или членството в една или в друга партия на задържани лица? Това, което се случи на тази жена, ми подсказва, че в държавата всички останали арестувани за каквото и да било обвинение, са строго и напълно и изцяло безпартийни. Така излиза. Къде чувате партийната принадлежност на някакви други хора? Е, била е кандидат за депутат, кандидат за кмет от конкретна партия. Добре, а други задържани са безпартийни до един, не са били кандидати, не са били някакви други. Разбрах, според вас това е нещо целенасочено, което цели да... Не слуша внимателно нейния адвокат. Разбира се, адвоката винаги ще се постарае да унивени подзащитния си. Това е неговата задача. Но аргументите на адвоката на задържаната, която вече е освободена в интерес на истината, а това, че е освободена от съда мотиви тежко противоречие в свидетелствата на двамата оперативни работници, като един от тях дори твърди, че по никакъв начин тя не е свързана. Без да искам да съм адвоката, тъй като не съм запознат с случай, не съм гледал куриците на делото и не ми е работа, но ако в един момент се окаже, че тя няма нищо общо и
колата, в която е пътувала, няма нищо общо с тази операция. Какво тогава ще се случи с тези всички тези... Тогава със сигурност всички ще се извинят. Предполагам, че дори и обвинението, още повече пък вашите партньори от НФСБ могат да я върнат обратно в партията. Не виждам защо да не стане. Тя е напуснала НФСБ и няма да... Именно защото е напуснала, така че може да се върне. Това ако... Мислите ли, че след така е редно да стане. Така ми се струва, че е редно. В тези дни, без никой да знае. Обществен линч. Абсолютно обществен линч. Навсякъде, вижте си колегите, какво пишат вашите колеги от други медии, електронни. Всеки отговаря за себе си. Скандално, шок, бомба, глупости, без да е четено, без да е видяно, наливате ни едни през други и аз мога да се хвана на бас с вас. И ако сме живи и здрави, ще го осъждаме още веднъж тук. Зависи от присъдата, разбира се. Зависи от решението на съда. Но мога да се хвана на вас, че ако не бъда осъдена, не бъда оправдана, няма да чуете извинения от никого. Абсолютно от никого. А е редно. Ето ние ще се поправим, въпреки че не я обвинихме за нищо, но все пак ще се поправим, ако разбира се окаже, че жената няма нищо общо с това, както и нейният съпруг, за който разбрахме, че кара колата, а пък колата казва от полицията, че е следена и по този начин всъщност те установяват връзката им с мигранти, които са били вътре, когато и тя се е возила там. Толкова по тази тема обаче. Всъщност не. Не е имало мигранти в тази кола. Просто тя е следена, тъй като са забелязани. И тази кола не е била с групата с другите коли? Добре. И са арестувани часове по-късно на друго място. Те не са пътували заедно. Но посочва, че се е следели като автомобил, в който са превозвани мигранти. Толкова по темата. Работа, да, това е работа наистина на съда, на разследващите да установят дали е така като или не. Като излезе решението по делото, ще говорим пак по тази тема. Беше наистина изненадващо, че точно някой, който е свързан с НФСБ, може по някакъв начин да попадне точно под такива обвинения. Или... А може да не се окаже толкова изненадващо в интересите си. Да видим. Добре, да видим. Трябва да минем към друга тема, в която вашето име пък лично беше замесено, във връзка с обвинителния акт, този от 15 000 страници за КТБ. По какъв начин е замесено моето име там? Абсолютно непряко. Предвид партията никак. На Николай Бареков, която се оказа, че е била финансирана, получавала е доста пари от Цветан Василев. Вие обаче също бяхте кандидат за евродепутат и се появиха хора, които искат и вие да бъдете така разпитани, вас да ви питат, взимали ли сте пари? Няма никакъв проблем. Не. Взимали ли сте пари от КТБ? Готов съм. Сте ли всеки взимали момент... от Цветан Василев? Взимали ли сте лично? Никога не съм виждал този човек на живо. Иначе би го попитал защо залага на подобни хора в политиката, но това е друга тема. Не съм водил разговори с него. Нямам никакви отношения с каквито и да било финансови средства от него, от банки и така нататък. Нашето участие на ВМРО, говоря в тази коалиция, която беше България без цензура, ВМРО и Земеделски народен съюз, е основано на нашата субсидия партийна, която бяхме постигнали с резултати от предишни избори. Вие сте участвали с равни средства, така ли? Не, ние сме участвали с нашата държавна субсидия. Това е записано в коалиционното споразумение и нямаме отношение с средствата на другите политически субекти по никакъв начин. И това се оказа мъдро решение, както забелязвате. За да не ни се налага да отговаряме на въпроси, на които не можем да отговорим. Разбира се, част от поведението на господин Бареков около и след изборите пораждаше въпроси, които ние също му задавахме. И това е причината да работим заедно с него. Отговорите са причината. Помните, се появиха ни дарители, които се оказа, че не са дарители, което, меко казано, странно. Дарявали еднакви суми и така нататък, хора, които не можеха да си ги позволят. Те се появиха и при други партии, може да бъде. Да, така е. Взето, но и тук трябваше да получим и за нас някакви разумни обяснения. Така че аз по отношение на тази тема съм готов във всеки един момент, ако някой желая, под някой разбирам не някакъв политически противник или някой, който се опитва да се направи на интересен, защото част от медиите, които в момента така се опитват да нагряват тази тема, със собственост на хора, които са имали близки отношения с господин Василев и не са укрили никога. Така че това е прехвърляне на болен здрав нос. Хора, които са имали отношения с господин Василев и финансово включително, се опитват да внушат в конкретно случая на мен. Аз пак казвам, нито съм го виждал, нито съм говорил с него. Нито имам отношение към финансовите средства. И казвате, че ВМРО е участвал със собствени средства в цялата кампания държавна субсидия, за кандидат доколкото... европейските изборите за евродепутати. Точно така. Тези средства са надлежно описани, декларирани, проверени. Не сте се възползвали от финансирането на Бареков? Т.е. той по никакъв начин не е давал пари лично на вас на ръка? Категорично не. Аз не бих позволил подобно нещо. Ние нямаме подобни отношения откъде на къде. На партията също не е? Категорично не.
Добре, хубаво, изяснихме този въпрос. Крайна сметка пък и прокуратурата е тая, която трябва да продължи да го, да тук, го изяснява. Но нека да, кажа следното нещо. Ако някой взима пари от КТБ в сакове, найлончета, пликчета и алабала, и това бъде доказано, разбира се, защото това може да се твърди за много хора. Тук затова не казвам име, нали, не обвинявам. Но ако има доказателства за това, тези хора трябва да носят отговорност. Да. И се надяваме, че който го твърди, пък ще извади доказателства. Да, защото само голословни твърдения. Може да се говорят много неща за много хора, но в край на край ще трябва да се докажат. Основната тема за, не знам, може би за годината, основната външнополитическа тема, договор за добросъседство между България и Македония, който беше, мога да кажа, че и ваша кауза на ВМРО лично. Изцяло години наред. Години наред. Доволни ли сте от резултата и отговорете на критиките на много от хората, които казват, че ние реално с тези текстове признаваме македонски език. Това ли правим? Позволете ми първо да кажа две думи на самия договор, после ще се върна на тази тема. Договорът за нас е външнополитическото събитие на Балканите на десетилетието, защото точно 10 години отношенията между България и Македония бяха изкуствено замразявани и държани надалеч. Нека да направя една съвсем кратка ретроспекция. Македонската нация, македонизмът е измислен, за да бъде разделено българското общество и беше подкрепен години наред от Коминтерна и неговите наследници. 1934 година тази доктрина е измислена срещу България. Тя е провеждана на Балканите, най-много от Сърбия, но и в различни конфигурации други държави се възползвали от нея. А в България е налагана след 1945 година по линията на така наречената македонизация, което огромно национално предателство извършено тогавашната БКП. И в тази връзка Корнелия Нинова и подобните и да говорят по тази тема е срамно, защото те не са признали вината на предишните национално-предателски ръководства на партията, на която са наследници. Защото това е най-безпрецедентното национално предателство, вършено в българската история от българи срещу българи. Българи бият българи, за да станат други. Нали, това е невидимо и нечувано. Така че чувам ги, че се опитват така да се качват по темата. Не са грамотни, не са подготвени, са виновни. Те трябва да мълчат и да се срамуват. Те специално. А сега по темата дали е добър текста. Текстът е добър. Чета го внимателно. Помагали сме с каквото можем в изработването на текстовете. Помагали сме поле на Европейския парламент. Тук трябва да спомена и други колеги. И Андрей Ковачев, и Светлин Малинов. Които, и всички други, които е трябвало да помагат. Тук тази работа беше обща. До голяма степен. Сега две думи за твърденията за езика. Трети курс, мисля, че се учеше, поне по мое време беше международно публично право. Учебникът на Орлин Борисов е достатъчно добър. Там в рамките на 3 страници е описано какво е признаване. Кой признава и какво признава. Държава или група държави признават държава или група държави. Държава или група държави признават националност, правителство или разделяне или събиране на две държави. Няма такава практика в международното публично право. И няма такава случка някой да е признавал или отричал език. Няма никакво съмнение какъв е езикът, на който говори мнозинството в Република Македония. Той е диалектна форма, западно-български диалектен говор. Това е безспорен факт. И това е неоспоримо, няма защо да се признава или не признава. Защо се прави формулировката на конституционните езици? За да има договор. Защото в противен случай няма споразумение. Няма как да отидеш в съседна държава и да им кажеш, вие ще подпишете договора на български. Защо толкова години обаче това беше сочено като една от основните пречки? Освен признаването на общата история, това беше другия проблем. Това беше сочено като другия проблем. Езика, всъщност, на който ще бъде подписан. Това е опит да не се подпише договора. Този аргумент е опит срещу договора като такъв. Защото в договора Република Македония се отказва да подкрепи каквито и да било претенции или изяви на лица на българска територия, които нямат гражданство на Република Македония. Знаете ли какво означава това? Това означава, че Република Македония трябва да спре да подкрепи и да води делата в Страсбург, например, Европейския съд по правата на човека. Или в Съвета на Европа. Това е една от най-старите организации, които непрекъснато натискат, плюят по България и гледат да и създадат лошо име на държава, която не признава малцинства и така нататък. Това беше една последователно провеждана политика, която носи голям ущърб на България. Нищо, че в нас не се обръщат. Десетки. И те продължават. Те са били насочени срещу какво? Срещу държавата България, която не признава наличието на македонско национално малцинство. Ние ще го признаем ли всъщност този договор? Естествено, че не. Ние ще задължим Република Македония да не ни задава този въпрос по никакъв начин.
Има го, отворете го и ще го прочетете. Там пише, Република Македония се задължава да не се възползва своята конституция, защото в нейната конституция пише, че трябва да си пази малцинствата нагоре надолу. Това си тяхната конституция, те си го написали. Но те се задължават да не се позовават на своята конституция и да не подкрепят по никакъв начин лица, групи или организации. Тук става дума за тримата пияници с два зъба от Омо и Линден, които от чието име се подават тези жалби срещу България. Няма така, санкции, че, обаче. Друга критика. За международен договор няма санкции, хора. Че няма предвидени никакви наказания. А какви наказания да има? Ако смисъл... не бъде спазван този договор. Добре. Също си има клауза, че да се, се прекратява действието му в случай на неприлагане в така. Конкретен период. Или в случай на уведомяване. Но да. Сега в международни договори се правят по този начин. Това не е договор за покупко-продажба на два домата и три кила ракия, за да направим санкция, ако не ми ядеш това, пък аз ще направя еди какво си. Тук си има международно правен ред. И защото хората, които говорят по тези теми, се делят и са против, се делят на две. Едните са Фейсбук историците, които до вчера не знаеха, мислиха, че площад Македония е, т.е. Македония е площад, на който ходят странно облечени мъже. А другите го правят мотивирани от наследниците на Коминтерна. Противниците на договор в София и в Скопие са едни и същи. Противниците на договор в Скопие твърдят, че договорът не е изгоден за Македония. Противниците на договора в София твърдят, че договорът не е изгоден за България. Те и двете групи са финансирани от едно и също място. И от двете къде? Групи преследват... От къде са финансирани? Да речем, от хора, които следват линията на Белград. Които кои следват са тези старата... хора? Кои са тези хора, поименно не мога да кажа, но политически са и ясни. Сили. Ясно. Политически сили в България, които работят с просръбската линия, ще ги познаете веднага всички, които са против сключването на подобен договор. Там слагате БСП веднага, там слагате трима-четирима такива, които във времето са си самозалепили етикета родолюбци или патриоти, всъщност работят срещу националните интереси. Тези хора са лесно разпознаваеми и намираеми в няколко социални мрежи, защото нямат никаква обществена тежест, но забележете, те биват активирани винаги в такива случаи. И тяхните съучастници в това престъпление срещу българската кауза в Скопие говорят същото. Аргументите в правните, в външните комисии в България и в Македония бяха едни и същи. А договорът е изгоден, защото ние оттам ще започнем натиск за промяна на учениците по история, празнуване на общите ни празници. То е много просто. До 45-та година ние не желаем някой да сменя посмъртно националността на български възрожденци. Няма да го допуснем. След 45-та година Република Македония има своята история, съставена с Съюзна Федеративна Република Югославия. И това е безспорен исторически факт. Безспорен исторически факт е, в Република Македония има хора, които се определят като македонци. Но безспорен исторически факт е, че в Република Македония живее огромна българска общност и не искаме да защитим с този договор. И още нещо ще си позволя да кажа. Какви са финансовите измерения на този договор? А те са работа с Европейската комисия, строеж на коридор номер 8, вкарване на газовите връзки от Азербайджан, които са полезни за нас, докарването на китайския път на Куприната през Азербайджан, през Грузия, през България, Македония, Албания, в Италия. Това за България изгодно, това ще носи пари и просперитет. Но то противоречи на интересите на няколко държави. Една от тях е Сърбия като категорично, а друга, която също няма такива интереси, е Русия. Така че вие забелязвате как те се опитват да продължат линията да бъде само от север на юг, само от Сърбия към Гърция. И ето ви, активиране на Златна зора в Гърция. Кога за последно чухте Златна зора? Е, тук преди няколко седмици излезаха да крещат срещу Република Македония, извадиха факли и какви знамена развяха? Сръбско и руско. Добре. Е, тези неща се напасват. Дайте да видим обаче докъде ще стигне. Ще ги познаете по Фейсбук статуси. Докъде ще стигне обаче този договор и всъщност ще успее ли той наистина да ни даде на нас правото да искаме историята ни да бъде призната за обща. Да твърдим, че няма да се случи, означава да оплакваме незаченат Петко. Да, не още не роден. Да се надяваме. Ние от надежди вече се уморихме, но все това, пак. Затова да може да се подпише на 2 август. На първи трябва да се подпише. На първи, макар че може би това не трябваше да го казвам сега, но както иде. Не трябваше ли новина ли? На първи ще го подпишете. За да може на втори по време на честванията да няма провокации. Да не... Точно, това беше че симпатично. Добре, разбрахме. Имаме и новина. На първи подписваме договора. Ние въдете, моля, на централната си страница. Имаме новина. Сега веднага ще извадим. Обещавам. Много ви благодаря. Не го правете на новина, това моля. Няма да го направим. Стискаме палци да се случи този договор. Той наистина да бъде приложен, обаче, защото това е най-важното знание. И това вече е работа след това. Край ще ни срежат след малко, нямаме повече време. За съвсем друга тема. За водата ще си говорим след минута. Много любопитен разговор се получи. Ще видите точно каква е тя, особено питейната. Това ще е последната ни тема за този сезон. Ще се видим отново на 4 септември. До скоро!